колкото и да ме плюят, колкото и да ме обсъждат и колкото да ме обиждат. На мен ми е сет тая, защото знам, че има човек, на който да споделя всичко това. Добър ден. Репит, що си сам? Така. Къде са ти учениците? Отидоха да пият кафе. Ти що не отиди с тях? Ще съм преверен, ама като гледам няма дневник. Една пътриса тук дойде да го вземи. Сега не ми се обяснявай. Ще се възползваме от това, да може да преговорим хубаво глаголите, защото аз вече съм генерален учител и от тук нататък ще се смени. Така, ето го урока. Това е глаголите, които използваш в ежедневието. Това са eat, drink, walk и други глаголи. Сега, първият глагол, който е най-важен, е eat. Как се превежда eat според теб? Ям. Двойка. Eat се превежда пия. Господин, може да питам нещо? Не. Вас кой ви даде дипломата? Добре, drink. Drink. Как се превежда според теб? Пия. Нищо подобно. Drink е ям. Следващия глагол е gypsy. Искам да си го напишеш по 3 реда. Gypsy се превежда рапид. Господине. Рапид. Така. 5. По 5. По 5. По 5. Как според теб може да се запише? Калкулатора. Не, прибери или телефона на самолетен режим през прозореца. Обяснявам ти. Колко пъти имаш 5? 1, 2, 3, 4. 4 пъти. Това се записва 5. 5 гола. Ами си, като гледам колко си кръгъл, сигурно си футболист. Футболист, интересно не си футболист, ами си топката. И имаш 4 петиции. 5 на 4-та степен. Не е така. Сега ще видим, ще взеш да решиш една задача. Тя е 6 по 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 6. Ей, кръгля, кой каза това? Имаш 2, 4, 6, 8 частици. Искам решение, иначе... Добре, ако ми дадеш... Решението ми кажи, аз ще го запиша. Решението искам. Ако е по твоя начин, значи 78 на 6. Колко? 78 на 6. Взимай си раничката отвънка. Хубав ден ти пожелавам. Кой номер беше? Само ще запиша отсъствие. Дали ме изгонихте? Добър ден, ученици. Добър ден. Много ученици да така. Така. Искам да ви ясно насочи в стаята, който говори правила. Какви правила? Отворете всички тетрадките и започвате да пишете за домашна. Ако имате въпроси към мен, можете да зададете. Каква домашна? Какви правила? Ако е първа забележка. Втора, без възклицание, втора забележка. При 3 забележки, 50 пъти няма да говоря в час. Трета забележка. Защо? Предвидимост. Нямам! Между частото долу на пейката ще пишеш така. Ето, така. 50 пъти няма да говоря в час. Започвам. Химикал нямаш. Забориш. Да видиш не това. Поправиш ти, бе. Айде, започваме. До на първа забележка.
Ма не ми се обяснявай. При мен няма обяснения, не ми се обяснявай. Така, какво взех днеска да ти помогна малко? Какво взех днеска? Триъгълници. Аз казах да не говориш. Още не си. Колко? Какви триъгълници си взели? Какво? Какви триъгълници си взели? Успоредни. Успоредни триъгълни. Да. Втора забележка. Аз гледам забележка. Трета забележка в списание. Отново, още ми се качи. То път обаче няма да се смея в часите. Така. Цвеславчо, моето момче, ти колко пъти ще повторя да ни говориш? Искаш да се обада аз на майка ти. Хватит, бе, деца, бе. Поръснете, бе. Поръснете вече, бе. Айде! Така. Това тук може да наблюдавате. Това е прав ъгъл. Имаме много видови ъгъли. Имаме тъп ъгъл, имаме остър ъгъл, имаме прав ъгъл. Моята врата, и сега си отиваш, няма да се върнеш пак. И сега си тръгваш, няма да се. Така. Ай, влез моя. Може да си представите растението, както излезе по този начин. И тук има едно стъблце. По това стъблце може да си представите, нали, ето. Толпа и толпа. Ето го. Ето го стъблце. По това стъблце има една много тънка нишка, ето така. И тук вътре се развива всичките вещества към листата. Защото знаете, всички ученици знаете, че в листата, т.е. ето тук, растенията извършват своето хранене, ето тук в листата. А ето тук, на върха на растението, всяко едно растение, говорим за тревистите растения, които са от рода на цветя. Тенков, браво бе, браво. Цветя. И цветята имат отгоре един плод, който седи ето така. И това ето го плода на растението. То не е плод, ами е цвят. И ето тук сега, ето тук вътре е цвета на растението. Поръснете, бе, хора, бе, поръснете, бе! Ах, Ахмеде, каква си лисица! Ах, каква си лисица! Аз какво съм прася? Ще ми се молиш, че накрая на срока. Ще ми се молиш. Ама няма, баца, няма. О, пак е така. Хората казват, има един лад, който е би, хе, ви. Ма, поръснете, бе! Седмия, шумите! Седмия, шумите! Не ги видяте седмия. Ахмед, аз работя. Прекъсваш ми учебното занимание. Извинете, господин Попов. Казала съм, бе, на който не му се слуша, вратата е винаги отворена, може да... Чао! Благодаря, че го казах. Кой номер си, между другото? 18. 18 номер. Да. Как са ми двете имена? Мухамед Али. Алгасан Сам Иванов. Да. Добре. Амед Гюханов, 5 за срока. Добре, чао. А, 5 ли? Ще остана. 5 за срока, ама, както съм учил по математика, това 5 се дели на 2, което прави 2,50. Но тъй като ти не ме слушаш, Защо? казах, че няма да ми се молите за оценки. Ще ви бутам 2 за срока. Ще си видим лятото, ще е прекрасно лято, Ахмед, прекрасно ще е. И също, Габче, само да ти обясня. Ето това, някакви растенията имат едно специфично свойство, където могат да поглъщат растения. Ето тук също има листа, ето тук, ето от тук, ето така също има. Ето тук, ето така, ето ви листата.
Ето ги. Никой не го слуша, говори сам. Казах да ни Какво? говорите, бе. Държите се безобразно, бе. Пшедния, държите се безобразно, бе. Държанието ви е безобразно. Свърши. Преслав и компания, ако обича да напуснат стаята.